защото аз съм наден. Значи малко искам сега, значи представям това, много естам всеко. А точно искам, Ти как се пишеш? тя е пълна пясна. Добре, ние в момента сме в турски сервер, има някакъв мираж. Да, защото има Дано ли раздаваме изгледа някакъв. Да не му стане лошо. аз съм пак много доста мастена на голяма топка, много. И аз съм най-мале! Ево мео. Аз за вас това съм изгледам, да е малко. Къде си? Даде ми се. Не, фашисте! Спейси се разгледа. Ма аз не съм стигал повече от 1500. Колко? Това е големо ще ми се даде. Абе, ти ли си мадафака, бе? Да, ама си се прекъсва. Тук има някакво изярох мадафака. Изяда ли те? Ти сте избутия. О, не, ой. Мале, то го наядох. Да, умрях няколко пъти, ама той го наядох. Аре, съркен съм. Мале, той ще ми се... Мале, те го отсъкна спейси и ми изяде. Да, бе, пак ти. Не, той се опита да ме изяде с спейс, обаче не му се получи, защото съм... Той ще се съедини всеки момент. Умрях, аз те видях точно от те бях, обаче ме уби тоя. Да. Мале, букай, то се пръсна. Айде, сега ще го пръсна. Ето, Добра, се ваше режаще, вале. Ето и тя. Добре, че се Мафака, той ме уби, човек. Ела, ти да ти... Не мога пръсна, що не мога пръсна? Ще ме издат. То ме дядо на... Да, пак. Пръснаха. Бат тъпото ще ти ба. Мене главата ме заболя вече. Така хубаво. Порасти малко, ще излезе. Мале, внимай! Мито и бързи, мито и да знам. Да се спейсам, защото аз ще умра. Спейсвай се, защото аз гледам, то сега ще стреля сигурно. Чай, спокойно. Той като е разгледан, може ли да стреля? Не мисля. То те изяде много Так му гадно. натиснах спейс и сега ще го фърля, той е... Чай сега, аз бягам, все съм жив. 213. Горе вясно очкуваме ли къде? Дай вляво. Ти не си ли близо до дясното, а? Да, ама тук има някакви супер мега зопове, той е... Окей. Аз умрях, той наразваше, все едно го надуват като с помпа, все едно го надуваха. Какво прави? Все едно го надуваха с помпа, човек не спираше да расте. Много е тъпо, влиза в той и то слиза, има убива, какви са тия неща. Мале, един червен без име! То спесна обаче не ме оцели неграмотник. Неграмотняк. Чай са. Окей. Долу вляво, мале. Син, не можа да го изяда сина ми. Да, синът ти. Колко малко. Много. 210, бързо да умирам, че трябва да си пусна климатика. За 20 лея с перка на столен. Чай. Ей, тук някакъв цай си. Умер! Мале, достигаме умер. Не мога да го видя, Смърт. Аре бе, наденицо поглъще бе. Не мога да го достигна. Изярах земята. Някакъв турчин ме уби. Нарецета, тебе ти си нарец, ела ти дам бързо яш. Бързо яш, той си, нали? Не мога да го изяда, това е по-голямо! Шкрачи да мога да ги издеш бързо. Порасна ли достатъчно? Чакай. Бягай оттам. Бягам, чакай малко. Дръж, може да го издеш това. Чакай. Да! Бързо идай да идеш, идай. Не! Трали, бра! Аз съм малък, бързи, бързо, върви ми!
Ай, върни. Браво, добре. Чакай. Точно ми! Ма не двамата, защото ние може да се изнасилим двамата полека. Полека, рек. Умер! Най-лошия ми кошмар, умер. Елара ти да малко. Еле, не, аз сега съм хранал той дяда. Ай, дай ми едно къцки, само не. Така. Да, върни. О, умер, бягай, умер, бягай. Бягай тут. Не, тут! Еле, аз какво ти казвам, ти ма притискаш и... Добре, отървах се. Ти къде си? О, това как го хранят, комбина играят. Ай, да ви... Човек е тука. Той тук ще се спейсна. Не, чакай. Да, така ли? Не, Макси. Така някакъв да. 8 часа. Давай, притиска. Тебе. Дар ти да малко. О, бягай там нагоре, някой голям. Чакай. Да. Ето ти малко, чакай. Не! Сега ще... Добре. То... Учи, да. Браво бе, Обама. Изяш ми го. Няма да ти го Сега. Изяз ми го, няма да ти го изям другия път. Ставай, чай. Бързи, взимай. Ето ти малко. Дай чай да взема този чай. Да, така. Дай ми още да го изям този, дай ми още. Бързо. Още. Голяма грешка, не. Изяш ми го едното. Край свърши, не. Тук стратегиите не си подработят, значи трябва много по-голям. Ще го изяш ли? Не, тук съм много... Не. Добре, поне се задържахме доста време. Дай, бягай наляво, защото те тук са по-големи от мене. Сега то ще ме изде. Няма да мога да реагирам. Бягам аз, защото много ме... Не. Дай. Трябва да съм по-предпазлив. Ти пак ми го изяри, може да ми дариш шанс, ако... Да бе, сега ще го дам, чака, аз сега исках да те спася. Ела към мен. Ела към... Бързо. О, бързо. Да. Бягаме. Давай. Давай, готе. Не мога. Маре, бяга тук, те са се нахранат, не! Защо? Виж какво стана? Да, аз ти казах. Да. То става да се спестиш мен. 33 съм изял. То ще се спести, ще ми изядаме, проклет да си! Да, спокойно, нали зато и беше да се пусна в вентилатора за 19 лева на промоция от Kaufland. Климатик за 20 лева. Какво правиш, бе? Му дали пиеш? Да, що? Така се чуваш с едно куче пиво, да така. Теле. Красиво. Гуци! Къщмен! Биги! Гуци вика. Чай, тук има малки. Feed me. Не ти къде отиде? Чакай. Ортако рам! Тук всички са ортаци, бе! Песента на кого беше? Същата мелодия пееш, ма с друг текст. Чакай. Има тук две черни топки. Омер, видя ли го? Да, току-що. Добре, значи сме близо Испания, так му да изям факт. Айде, защо не мога? Серхът, виждам го. Серхатах. Мале, Атана. Айде, факт, серхата. Човек, то ще скочи гълта, то как се надува като балон. Мале, не му се получи. Ти къде си? Ти си голям. Той е го... Чакай. Не, т.е. бяга иска... Не толкова трябваш да... Сега да те изям. Бяга, аз мислих, че няма за тия никой. Ама имаше бе, чакай. Да, това е стратегия, виж. Даваш ми, ставаш малък и ставаш по-бърз и избягваш. Това няма... Да, аз затова се напълних толкова. Чай, внимай. Зато им напълни мен, цици има там да я гоним, да. Дай, гуд. Чай да не ме глътнеш мен. Да. Но няма да стане, чакай сега. Аз ще направя тебе свиня, ти просто си стой. Не, тук има други големи идеи, защото те ще издат. Аз казвам, спесва, защото ще издат. Няма да е, аз съм голям. Взимам. Взех го, добре. Аз го взе, Браво. Чай, оп. Не, къде го хвърли? Не, защо? Смятай! Гадно. Това беше много гадно. Леле. Дай просто да идем, не просто да... Изял го. Ела малко да ти дам, 299 само. Аз тук ама... Притискай. ние ще се издем взаимно, не дете чая. Изтрахме. Не. Са малко, давай. О, браво. Изяш ми едното. Бързо ми го изяш. Ама дай го на... Добре, дай го на тепсия, дай малко. Още малко, стига. Стига. Той ми изяде моето. Ела, моля те, ела. Този да го притисни чая, аз иска да си го изям сам, изяж го. Фак, изяж му едното. С песниш ли? То си дал отзад. То си дал.
Барак Обама! Яш! Яш! Надолу! Той бара салама, ай взех го. Той бара салама, бързо то си нещо. Оп, готово. Ето ти малко. 4-5-7, да. Стига. Аз съм 408, добре. Най-накрая станах над 400 и съм близо до собствения си Сега ще рекорд. измрем така. Не, давай, ръш. Той го притиска, Тя е така. Аз няма да ги взям всичките. Дай да бягаме, не знам. Червене, бял червене. Дели... Искам някой малък да ми се падне да го взема. Мале, то червен се на гълта с Ориджина бяга, аз съм нагоре. Не, мале! Добре, в тебе ли го дадох аз? Да, спокойно, да. Чай, да. Дръж. Оп. Аз съм Стига. 600. Аз съм 484. Не си платил за повече, да. Изяш го това, бе. Не става за повече. О, бягай, спейс, задължително спейс. Защото Original сега ще изде. Чакай, той ако се спеса няма да може. Спокойно. Спокойно. Бе, къде той е мазен? Бягай, стига. Много- Много... Original ще вземе полицията, се справите. О! Край. Спесница, ако трябва. Аз от другата страна. Човек, търси... Тия се пълнат един друг. Знам! Тук надали ще успеят да минат. Той ще успее! Човек! Изяде ме! Спейс! Не стана ли? Не, аз не очаквах да премине през това и ме изяде. Спейсва е задължително. Тук какъв беше тос на шака на Силистра? Тя Путин видях там. Ей, Ау! Балтазар, фук! какво направим? Ем да правиш! Да. Добре, сега го почвам. Почвай! Приключвам. Свършвам! И добре, хора, това ще бъде всичко този клип. I'm coming! Надявам се клипът ви е харесал. Ако искате още клипове с Niki Games и на Агарио или на каквото идея на GTI, защото отдавна не сме снимали, харесайте този клип, оставете един коментар и симулите за нашите канали. Линк към канала на Никито ще има в описанието и бъдете чак с нас. Чао, изящи... И се видим в следващия клип. Чао!